Уважаеми господа министри и депутати, уважаема госпожо директор, госпожи и господа! За мен е чест от името на ЮНЕСКО, Организацията на обединените нации за образование, наука и култура, да поздравя Националния военно-исторически музей с неговата 95 годишнина. Този музей винаги е играл важна роля във формирането на националното ни самосъзнание и самочувствие. Той е музей на националната памет. Богатата му експозиция свидетелства за героизма и саможертвата на българските офицери и войници по време на битките за национално освобождение и обединение. То е място, където българи от различни поколения научават колко велика и значима държава е била България през вековете. Те се убеждават, че принадлежат към народ, който заслужава преданост и уважение. Във фондовете на музея се съхраняват близо 1 милион културни ценности, свързани с българската и европейската история. Тук са богатите държавни колекции от униформи, отличия и военни печати. Тук са знамената на четата на Стефан Караджа, на Хаджи Димитър и на Филип Тотю. Тук е Самарското знаме, знамето на българското опълчение, един от най-важните военни символи на българската армия. Националният военно-исторически музей продължава да следва своята благородна и духовна мисия, която води началото си от Възраждането – да възпитава българите в духа на традиционните национални ценности. А със своята колекция от най-ново време той оформя представата за войника на 21 век, призван да сподели общата отговорност за създаването на свят на мир, разбирателство и взаимодействие. Вече 65 години, уважаеми госпожи и господа, ЮНЕСКО, организацията, на която имам честта да съм генерален директор, работи активно за насърчаване на сътрудничеството между народите със средствата на образованието, науката и културата и допринася за взаимното опознаване и зачитане на историята и културата на всеки народ, както и на правата на човека. В този смисъл, дейността на музея е в съзвучие с целите на ЮНЕСКО да гради мира в умовете на хората, така както е записано в нейната конституция. Убедена съм, че Националният военно-исторически музей има сили и потенциал да продължи да изпълнява своята родолюбива мисия. Честитя празника на целия колектив с най-искрени пожелания за успех!